Двойка, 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 двойка! Силви, браво, 6. Остани след часа. Всички тук си мислите, че аз тук да не съм ви госпожата по литература да си говорим. Ние учим най-великия предмет на този свят – математиката. Без математиката вие какво ще правите, а? Не може да си сметнете парички, да си вземете цигари и да пушите зад училище, защото сте много готини. Много сте готини, да знаете. И аз съм бил млад, и аз съм бил йоу-йоу с мадамите. Но сме имали морал и уважение към учителя. Учителя за нас беше всичко. А вие сега какво, а? Ние на вашите години сме стояли на колене пред учителите. Силви, браво. Вие всички тук си мислите, че ще ми се подигравате и аз ще ви търпя, но няма да стане. Няма да стане, Елементарно усилие се иска от вас, И от вас поне да харесате, да споделите, да коментирате това клипче. Не само да ми се смеете. Значи така, утре давам тест. 75 задачи. Аз на вашите години решавах по 500 задачи на минута. По 500 задачи решавахме. Не беше така като сега. Тест, който не го напише, двойка за годината.